Здравейте, добре дошли в коледната томбола на Infinity Books. Сега ще изтеглим победителите на всички награди, които са 10 талона за 10% отстъпка от новата книга, която ще излезе през 2024, 5 броя домашна градинка с подправка Босилек, 1 брой мини комплект за хоби градинарство и голямата награда уикенд за двама, 2 нощувки с закуска и 1 вечеря в Хан Мадона, село Фалковец, където се намира в покрайнините на Белачишките скали. Ще започнем с талоните за 10% отстъпка. Като първият победител е Маргарита Александрова. Следващия талон го спечелва Оля Спасова. Бончо Богомилов. Йоана Гашева. Николета Андреева. Остават още 5 талона. Деница Григорова. Теодор Йорданов. Толга Мустафа. Ангел Стоянов. И последният талон го печели Илана Лазарова. Това бяха талоните за 10% отстъпка за новата книга, която ще излезе през 2024. Сега ще изтеглим домашната градинка с подправка Босилек. Златан Зехирев. Стефка Стойкова. Витис Агро 93 ЕОД. Пенка Димитрова от Метковец. Ивайло Иванов. Това беше последната градинка. И сега ще изтеглим мини комплект за хоби градинарство. Анита Георгиева. Сега, дългоочаквания момент. Уикенд за двама в Хан Мадоната. И големия победител е Мартин Маринов. Честито на победителите, пожелавам ви весела Коледа и успешна нова година!